приятели. Сега правя едно блокче за новите поредици в нашия отбор. За сега само екипа ни има идеи за Minecraft и за FIFA 13. И за това правя този блок, по-скоро това клипче, за да долу в коментарите да напишете някои игри, да правим на тях поредици, защото нямаме така много голяма представа. Така, още не сме много в тези геймплейове и не знаем много така игри, може да се каже, и за това искаме да се допитаме до вас. Извинете за така вниманието, беше малко клипчето, също като първото, но това беше малко блокче, за да разясним новите поредици. И това по-скоро не за новите поредици, ами се допитваме за вас за нови игри. Благодаря ви за вниманието, довиждане, харесвайте, абонирайте се за канал и коментирайте. Благодаря, това беше от мен.